Войчо, търси спец по обирите. 100 000 лева. И казва, що да си правим обир. Обир? Аз съм навик. Абе ти, що ме намигаш непрекъснато? Чичо Васко е най-добрият. Оня ден излезе от затвора. Най-добрия викаш. Махни това фенерче от устата си, може да се задавиш. Искам и аз да участвам. Измислих по-добър план. Стига, бе. Първо, кой ще нарисува копието, за да подменим картината? И второ, как ще влезе? 1000 лева. Или ABC мамада. Да чуем сега какво ще предложи мумията. Ще отидем при президента. И всичко това е заради някакви глупави пари. Извикайте президента. Не ми се живее повече. До кога ще правиш глупости? Опиши ми какво трябва да видя. В началото има една картинка като от Стар Трек. В космическата капсула Исус, заедно с майка му, берат маслини. За пореден път ти кам, това е безумие. Сезон, отвори се. Георги Баба влязва в пещерата. Се обир ще стане истински шедьовър. Можеш ли да пазиш тайна? Честит рожден ден!